2 атома водород и 1 кислород. Проста е формулата на водата, но тя поддържа сложния кръговрат на живота. Тя е неделим спътник на развитието. Без мирис, цвят и вкус, водата все пак е едно от най-удивителните вещества на Земята. Водата е жизнено важна както за населението, така и за опазването на природата. Това е едно от богатствата, които трябва да пестим, да съхраняваме, да пречистваме, когато се налага. За съжаление, ние не сме свикнали да опазваме водата, защото я смятаме за даденост, която е неизчерпаема, но показват климатичните промени в момента, показват, че на много места водата не стига и трябва да бъде пестена и да бъде пречиствана тази, която се ползва. Водата изгражда 70% от тялото на човека, което напомня, че животът произлиза от нея. Но само 3% от водата по цялата планета е подходяща за консумация, а голяма част от този малък процент е вече замърсена. Затова пречистването на водата за битови цели днес е една от най-важните дейности за оцеляването на човека и на природата. Чрез естествени процеси водите винаги са се пречиствали, като са преминавали през реки, езера, потоци и влажни зони. Последните няколко десетилетия бяха разработени и построени системи, които ползват някои от тези процеси за подобряване качеството на водата. Една такава система за пречистване на отпадъчните битови води, естествен почвен филтър в България, за пръв път беше проектирана и изградена в село Видраре, община Правец. Идеята за изграждането на изкуствената влажна зона в дома за деца с умствени увреждания първоначално беше на Екосвят 2007, като тази инициатива беше подкрепена от немската неправителствена организация Жените в Европа за общо бъдеще и подкрепена също от община Правец по време на нейното ръководство през 2009 година. Възникна идея да се построи съоръжение за пречистване на отпадъчната вода от кухня, туалетни и пералня, а именно почвен филтър, който пречиства отпадъчната вода по естествен начин, с предварително отаяване. Съоръжението, което е избрано за дома за деца с увреждания, е под повърхността на почвата и се счита, че ще има повече предимства пред съоръжение с отворена водна повърхност. Тази идея е интересна, че е нещо ново и не е реализирано в България и че е най-ефективна форма за пречистване на вода с малко разходи, защото тя е енергийно ефективна, отколкото другите широко използвани пречиствателни станции. Едно от най-широко разпространените приложения на почвените филтри е пречистването на първични или вторични отпадъчни води от домакинството. I think constructed wetland is a kind of conventional system, but it's a low-cost system. It's a system with low maintenance and low operation. That's different to the technical solutions. През последните 20 години различни пречиствателни съоръжения от такъв тип са построени в Европа и Северна Америка. В Германия има примери за построени такива съоръжения за еднофамилни къщи, както и единични филтри, които обслужват населени места с 400 човека. Община Правец се намира в предбалкана. Тя е на територия 323 квадратни километра. Населението на общината е 8500 жители, като 5000 живеят в град Правец, останалите в 10 села. В 10-те села няма изградени пречиствателни съоръжения. Най-големият консуматор на питейна вода за битови нужди в село Видраре е домът за отглеждане на деца със специални нужди Свети Пантелеймон. Домът предоставя ежедневна грижа, която е за 92 деца и младежи с умствена изостаналост. Това е социална услуга, която е стационарен тип. Децата са с доста тежки увреждания, най-вече умствена изостаналост, умерена тежка и дълбока степен. Децата са тук постоянно, а и персонала, който е 72 човека, поне половината от тях е тук, така
така че това е от огромно количество отпадни води, което до сега не е пречиствано. Тук е момента да отбележи социалната насоченост на нашата община. И идеята ни е да покажем, че ние се грижим точно за тези деца и за тази институция. И изграждането на това съоръжение може да се каже, че е двупосочно. Както доказваме своята социална насоченост и че грижата за тези деца е приоритет в общината, така и грижата ни за екологията. Изкуствената влажна зона за пречистване на отпадъчната вода в село Видраре е разположена в двора на дома за деца с умствени увреждания, защото това беше най-подходящото място за построяване на съоръжението, избрано заедно с община Правец. Проектът започна през април 2009 година и завърши април месец 2011. Връзката между община Правец и фондация Екосвят 2007 е от преди около година и половина. Проектът е разработен от немска фирма. Имаме сключено споразумение между жените в Европа за бъдеще на Европа и фондация Екосвят 2007 заедно с община Правец. Финансиращата организация е Немска федерална фондация по околна среда, ДБУ. Организациите, които стоят зад проекта, са Жените в Европа за общо бъдеще, WECF, община Правец. Проектантите на това съоръжение са две фирми. Едната е консултантска фирма от Любек, Германия, която се казва Отеваса. Проектът е направен в сътрудничество с българска проектантска фирма Екопроект 2000. Фондацията беше направила връзка с община Правец и те работеха и по други проекти. И аз искам да кажа, че съм благодарен и на фондацията, на общинското ръководство за това, че този проект стартира, че този проект вече е в етап на реализация. И ние ще бъдем първата такава социална институция в България, която ще има такова пречиствателно съоръжение. Надявам се ние да послужим за пример на много други общини в изграждането на подобни съоръжения, в опазването на водата. Съоръжението за пречистване на отпадъчната вода се състои от предпречиствателно стъпало и вторично биологично стъпало за пречистване на отпадъчната вода. Това са почвени филтри с 4 ключови елемента – предпречистване, почвени дренажен материал, чакъл и тръби, растения и микроорганизми. Когато се правеше проекта, проектантите изискаха от нас да подадем количествата вода, които минават за 24 часа през дома. На ден се използват минимум 10 кубика вода. Цяла тази вода никога до сега не е пречиствана и имаше също така и оплаквания от хората в селото, покрай които минава нашия мръсен канал, за да отива към реката. The technical solutions mean there's an artificial aeration the whole day. You need lots of energy for cleaning the wastewater. This is a very simple thing. It's only one pump that's working for two or three times a day, of only 10 minutes or something like that. And that's the whole technical thing we have in this kind of wastewater treatment plant. And that's the big benefit of this kind of treatment. Накратко, процесът на пречистване е следният. Отпадъчните води от сградата се отвеждат чрез тръби до система от утеители, а оттам до изкуствената влажна зона, която заема около 266 квадратни метра площ. На дъното има чакъл и дренажи. Попадайки във влажната зона, отпадъчните води ще се пречистват по естествен път и чрез дренажите пречистените води ще се отвеждат в близката канализация. We've been here yesterday for a whole day and we talked a lot to the construction company and they made a very good job here. We have a good conversation and I can give some hints to make it to improve it and I think it will work very well. I'm very impressed from what they're doing here and I think it will have a good end at the end and I think we will have a good protection of the environment here. Поддръжката на изкуствената влажна зона се състои в
изпомпване на утеителя един път годишно или когато се налага и косене на тръстиката през есента, която остава върху повърхността на почвеният филтър през цялата зима, за да не се промени биологичният процес и пречистването да остане на същото ниво. След като бъде завършено от нас, най-важното нещо е на 6 месеца трябва да бъдат изпомпвани утайниците, защото те в крайна сметка са и утайниците са и резервари. Имат определен капацитет и на 6 месеца по изчисления трябва да бъдат изпомпвани. След 20 години единственото нещо, което трябва да се направи, за да продължи да функционира още 20 години изкуствената влажна зона, е да се подмени чакълът и пясъкът. Това ще бъде един успешен проект. Бих казал, че с удоволствие се работи с тази фондация. Идеята е много добра. Идеята е определено работеща на много места. Много добро съоръжение. Значи на Запад е силно разпространено. Лично аз залагам изключително много на това съоръжение като пилотно. Че то ще бъде модел за други общини и за всякакъв вид организации, които се стремят като нас да се грижат за водата, за това тя да бъде пречистена, да достига до хората и до всички в вида, в който трябва. Опазвайки природата, естествено, опазваме бъдещето на нашите деца и естествено бъдещето на региона и на страната.